Уважаеми гости, преподаватели, родители, скъпи деца, отново е 15 септември, ден събиращ в едно вяра, надежда и силни емоции на огромна общност от хора, малки, по-големи или вече пораснали, които здраво са свързани с една обща кауза – образованието. Най-важният фактор за стабилното бъдеще на поколения напред. На прага сме на новата 2025-2026 учебна година. Училището е натоварено с една от най-отговорните задачи за обществото – да съхрани традициите на българското образование, да даде знания и развие уменията на децата за предизвикателствата на съвременния свят. Уважаеми преподаватели, вярвам във вашия висок професионализъм, всеотдайност и енергия, с която ежедневно предавате своя опит и знания на подрастващото поколение. Вярвам във вашата искреност и отговорност към всички ученици, в силата ви да създавате можещи и отговорни млади хора. Нека тази сила бъде водеща в професионалния ви път и през тази учебна година. Уважаеми родители, надявам се заедно да продължим по пътя на образованието, като запазим и надградим истинското и пълноценно сътрудничество в името на успеха на вашите деца. Скъпи ученици, за мен е удоволствие и отговорност да ви поздравя с добре дошли. Вярвам, че и през тази учебна година ще вървим ръка за ръка по нелекия път към знанието. И да ви уверя, че в предизвикателствата и успехите неизменно до вас ще бъдат вашите учители. Мили първокласници, 15 септември за вас е начало, радостно очакване, трепет и надежда. Днес за първи път ще прекрачите прага на училището, на класната стая, ще приседнете тихо на чина и плахо ще докоснете ръката на вашата учителка. Доверете се на тази ръка. Именно тя ще ви поведе по пътя към знанието. На всички първокласници желая вълнуващо пътешествие в света на буквите и цифрите, много радост и щастливи мигове. Бъдете здрави и нека всеки ден от новата учебна година да е изпълнен със смисъл и мъдрост, с съзидание и красота.